Здравствуйте, это Свет Гуртов. Жив и здрав. Благодаря на пламен и на цялото заведение, на Жоки Моцуки, на Дарика също, на следващия бебе. Не чекай Моцуки, за да виждам това за каже. Мога, лета ли сега? Аз сега много лета, нямаме толкова, че това е нас. Попкаре. Ортодокс на работа. Повече втора кетаръст. Айде китарката бам-бам. Китарката бам-бам. Thank you.